За пореден път кола удари дете на пешеходна пътека. 13-годишно момиче с опасност за живота след катастрофата. На мястото на тежкия инцидент е Надя Ганчева. Надя, какво точно се е случило? Добър вечер. Мястото, на което се намираме, се нарича Черният мост. Черен заради статистиката, която всеки ден отброява жертвите на пътни инциденти точно тук на това място. А днес жертва на такъв пътен инцидент стана едно 13-годишно момиче, което ето така опитвало да пресече пешеходната пътека, но за разлика от този шофьор, онзи не е спрял и е ударил детето тук на пешеходната пътека. Тялото на момичето е прелетяло близо 50 метра и е паднало близо до следващия знак, който виждате зад мен. Състоянието му е тежко. Повече за шофьора и за състоянието на детето, обаче вижте в репортажа. 12 метра. Толкова е дълга пешеходната пътека, която момичето е трябвало да пресече. Отнема около 30 секунди. Една от тях обаче се оказала фатална за детето. 43-годишен мъж удря 13-годишно момиченце, което е пресечило пешеходната пътека. Сигурно е пътувало за... искал да отиде на училище. Да, за училище е отивало, да. Пресекло е едното цялото платно и посредата на второто платно я блъска фактически шофьора. Без да, според мен, е без спирачен път директно отнес. Борис е първият човек, който попада на мястото на инцидента. Поема детето в свои ръце и вика линейка. Беше в неестествена форма на земята, с изкривени крака и ръце, счупени според мен е много тежко, с травма сериозна на главата. Ужасно състояние беше. Линейката, между другото, много се забави. Може би над 20 минути. Мина една линейка от Бутонец. В Бутонец има спешен център. Помолих ги да изпратят кола от Бутонец, защото ще дойде за 2-3 минути реално. Днес след около 15 минути дойде линейка от София. Въпреки забавянето, момичето все още било в съзнание, когато го закарали в Пирогов. Тя е с така наречената политравма. Черепно-мозъчна травма и много тежка коремна травма с разкъсване на черния дроб, а от там и голяма кръвозагуба. Със сигурност има опасност за живота й. А опасност да влезе в затвора има за шофьора. Мъжът е взел книжка в годината, в която се е родило момичето. И до сега имал няколко акта за превишена скорост. Много притеснен, много оплашен човек. Наистина съжаляваше за случилото се. Последния момент не е видял момичето, което е пресечило в района на пешеходната пътека. Натиснал е спирачките, но не е успял да спре и го е ударил. А Борис помни много подобни инциденти на Черния мост. Свиркат, преминават, претичват, страшно опасно е. Камионите летят 100 км тук. Камион, как ще спре? Няма как да спре. Мисля, пешеходците трябва да се пазят по принцип. Не мога да се разчита на шофьорите. А веднага след инцидента откат взеха своевременни мерки, за да няма повече пострадали в тази черна статистика на Черния мост и за да убият скоростта на шофьорите. Може би следващата седмица още тук ще бъде поставен светофар. Надя Ганчева за поредното дете пострадало тежко на пешеходна пътека.